Израелската армия потвърди, че е убила журналист от Ал Джазира. Интел се насочва към най-големия си борсов срив от 24 години. Глобалната разпродажба на акции се засили. Вие сте с Bloomberg Терминал. Ето ги и подробностите. Израелските военни потвърдиха, че са убили журналиста от Ал Джазира Исмаил Алгул при въздушен удар в Газа, като заявиха, че той е бил агент на Хамас. Ал Джазира отхвърли твърденията, които смята за неоснователен опит да се оправдае умишленото убийство на журналистите й. Медията осъжда обвиненията срещу кореспондента Исмаил Алгул, без да бъдат предоставени каквито и да е доказателства, документи или видеозаписи. Така заяви катарската телевизия и добави, че си запазва правото да предприеме правни действия срещу отговорните. Според израелската армия, Исмаил Алгул е бил член на участвалия в атаката на 7 октомври елитен екип Нукба и че е давал насоки на бойци на Хамас как да заснемат операции, както и че е замесен в записването й и разпространяването на атаки срещу израелски военни. Интел се насочва към най-големия спад на цената на акциите си от 24 години, след като даде мрачна прогноза и потвърди плановете си да съкрати 15 000 работни места. Компанията заяви, че приходите и от продажби за настоящото 3 месече ще бъдат между 12,5 и 13,5 милиарда долара. Средната прогноза на анализаторите, анкетирани от Bloomberg, бе 14,38 милиарда долара. Като се изключат някои елементи, Intel ще запише загуба от 3 цента на акция спрямо очаквана печалба от 30 цента на акция. Intel обяви също така, че планира да съкрати повече от 15% от работната си сила, включваща около 110 000 души. От четвъртото тримесечие компанията ще спре изплащането на дивиденти на акционерите и ще се върне към тях, чак когато паричните потоци се подобрят до устойчиви по-високи нива, гласи изявлението. Intel изплаща дивиденти от 1992 година. Компанията среща трудности в подобряването на продуктите и технологията достатъчно бързо, за да задържи клиентите. Резултатите подчертават драматичното отстъпление на Intel, която доминираше в сектора на полупроводниците в продължение на десетилетия. Цената на акциите на Intel се понижи с повече от 22% преди началото на борсовата търговия на Уолл Стрийт днес, след като в четвъртък приключи сесията в Ню Йорк на ниво от 29,05 долара за брой. Ако спадът от днес се запази, компанията ще запише най-големия си дневен спад от септември 2000 година. Apple оказва натиск върху Tencent и ByteDance заради таксите за приложения в Китай. Apple засилва натиска върху Tencent Holdings и ByteDance да направят основни промени в най-популярните приложения в Китай. Необичайен ход, който може да разпали напрежението на най-големия пазар на смартфони в света. Според запознати, през последните месеци производителят на iPhone е поискал от двете компании да затворят вратичките, които създателите на приложения използват, за да насочват потребителите към външни платежни системи, заобикаляйки стандартните 30% комисионна на Apple. През май американската компания предупреди Tencent, че може да отхвърли основни актуализации на WeChat, ако разработчикът не премахне връзките, които разработчиците на мини-игри използват, за да приемат плащания извън платформата на Apple. Месеци по-късно Apple поиска от компанията да деактивира ключова функция за съобщения в игрите, която също отклонява потребителите. Tencent все още не се е съгласила. Глобалната разпродажба на акции се засили, като фючерсите на индекса Nasdaq 100 потънаха с 1,8%, тъй като инвеститорите се притесняват, че Федералният резерв твърде бавно намалява лихвените проценти, а технологичните приходи разочароваха. Следващият важен момент за пазара е месечният доклад за заетостта, който се очаква да покаже, че през миналия месец работодателите в САЩ са увеличили броя на работниците си с по-бавни темпове. Макар че председателят на Федералния резерв Джером Пауъл сигнализира, че лихвените проценти вероятно ще бъдат понижени през септември, някои инвеститори твърдят, че те трябва да се понижат по-бързо, за да се предотврати по-дълбоко икономическо забавяне. Контрактите на S&P 500 спаднаха с 1,1%, а японският Topix преживя най-лошия си ден от 2016 година насам.
Ралито при държавните ценни книжа продължи за седми пореден ден, като двугодишната доходност се понижи до най-ниското си ниво от 14 месеца насам, а доларът отслабна. Стойността на Амазон се понижи с 8,7% в предварителната пазарна търговия, заради опасенията, че разходите нарастват бързо, за да отговорят на търсенето на услуги с изкуствен интелект. Прогнозите са, че месечните данни за заетостта в САЩ ще покажат умерен ръст на работните места и заплатите през юли, което ще подчертае по-нататъчното отслабване на пазара на труда. Според медианата оценка в проучване на Bloomberg, заплатите вероятно са се увеличили с 175 000 през миналия месец, след увеличението от 206 000 през юни. Петролът се насочи към четвърти седмичен спад, тъй като опасенията за търсенето от двете най-големи икономики в света засенчиха повишения геополитически риск. Суровият петрол Брент се търгуваше над 80 долара за барел, след спад от 1,6% в четвъртък, докато West Texas Intermediate беше близо до 77 долара. Фабричните показатели в САЩ и Китай показаха свиване в четвъртък, което е признак на слабост в производството. Цената на суровия петрол скочи в сряда, след като убийството на лидери на Хамас и Хизбула доведе до повишено напрежение в Близкия изток. Петролът се готви за най-дългата си поредица от седмични спадове от декември насам, тъй като остават опасенията относно потреблението в най-големия вносител Китай и тъй като ОПЕК Плюс е настроена да увеличи производството от следващото 3 месече. План, който повтори на среща за наблюдение в политиката в четвъртък. Все пак фьючерсите остават скромно по-високи тази година, подпомогнати от очакванията, че монетарното облекчаване в САЩ ще повиши потреблението. Председателят на Федералния резерв Джером Пауъл каза, че намаление на лихвените проценти може да дойде още през септември. Носителят на купата на България Ботев Пловдив отпадна във втория квалификационен кръг на турнира Лига Европа. Канарчетата допуснаха второ поражение от гръцкия гранд Панатинайкос, след като отстъпиха с 0 на 4 в реванша на стадион Христо Ботев и така напускат над преварата след общ резултат 1 на 6. Все пак, играчите на Душан Керкес продължават европейското си участие в третия предварителен кръг на Лигата на конференциите, където ще срещнат Зрински Мостър от Босна и Херцеговина. За Ботев това бе първа домакинска загуба в евротурнирите от 31 години. За последно, през 1993 година, канарчетата отстъпиха с 2 на 3 на другия гранд от Атина Олимпиакос. Това беше по-важното до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.